Продължаваме с поредната много вкусна, бърза, лесна и минималистична рецепта. Тя е много подходяща за всички, които купонясват до края на лятото, а след това искат да похапнат нещо вкусно. Нужните ни продукти за тези леко пикантни чеснови спагети са 500 грама спагети, 100 мл. Олио, 6 килитки чесън, една връзка магданоз, 50 грама пармезан, половин чайна лъжица сол, 2 щипки милян черен пипер и половин чайна лъжица едър лют червен пипер. И тази рецепта започваме въоръжени с нашия доверен зелен нож, с който нарязваме чесъна на средно дебели колелца, след като сме го обелили, разбира се. След това режем на дребно и магданоза. Хубаво е по това време да сложите и спагетите в предварително завряла вода, която сте овкусили с щипка сол и да ги разбърквате от време на време. А пък докато спагетите се сваряват, ще запържим чесъна, като го слагаме в тиган преди да сме го загряли. Сипваме му малко олио и чак тогава го включваме на слаб огън. Него също разбъркваме, защото иначе много лесно изгаря, а не бихме искали спагети с малки въгленчета, повярвайте ми. Готов е, когато хване златист загар, тогава го свалете от огъня веднага. Когато спагетите са готови, ги отседете и ги изсипете в дълбока купа. При тях добавете и запържения чесън, заедно с мазнината от тигана. След това овкусяваме с още малко сол, черен пипер и едър лют пипер. Сипваме им нарязания пресен магданоз и пармезана и го разбъркваме, докато хубаво подправките се смесят с спагетите. След това остава само да сервирате и вашите чеснови спагети ще са готови. Да ви е сладко!